комплект гидори, червената серия R4560 модел. Ето. Нито една част няма паднала, което е очудващо. Ето е машинката. Как изглежда? Седемдесет и два зъба, трещотка. Гидори. Има си номер, по който евентуално може да се закупи допълнително. Ето го. Така, камъните са от 32 до 4, както казахме. Всяка трещотка си има номер, който може да се поръча. Навсякъде е гарантирано Гидори като фирма. Ето ги тук удължение за 1/4, 1, 2. Ето е трещотката, само за 3/8 е едно удължение. За 1/2 също са 2 удължения. Много добър комплект. Бих казал, че е уникален за хоби, както и за професионална употреба. Като гледам, доста от сервизите ползват парк сайтове и така нататък в сервизите, така че не виждам защо не се употребява и в професионална употреба, нищо че червената серия. Сега синята със сигурност е доста по-добре, но това е, така да се каже, средно качество. Не е най-високо, не е най-ниско, със сигурност. Мисля, че комплектът е уникален за цената си. Ето го. Тези ета не съм ги използвал никога. Хубавото, че има много големи камъни, примерно, при които при китайските не ги има. Това е до 14 мм имбуса. Т70, нали, огромно. Тук имаме Т70H. Така че доста добре е в това отношение. Отверката като при другите. Значи Гидори с
сложка за удължаване. На 1/4 всичко. Добра изработка общо взето. Много хубава машинка. Да ми е честито и това е. Да кажа друго.